Сергей Кирков се прибира от Курбет в чужбина и решава да направи ремонт на родния си дом. Малко след като се качва на това скеле, е разтресен от ток, при което пада от голяма височина. И вика, нямам въздух, вика, аз си заминавам. И аз започнах да го реанимирам. Направих му изкуствено дишане, масаж на сърцето. Сергей идва в съзнание, но остава абсолютно неподвижен. Семейството му го завежда в спешна помощ, но твърдят, че там се отнесли към тях с пренебрежение. Почнаха да разпитват за осигуровки. Там ни посрещна тази асистентка, която най-нагло е заявила, ама той човек има глава. И аз я питам, вие без глава ли очаквате да ви го докараме? Цялото семейство на Сергей се осигурява в Германия, а здравната им карта би трябвало да важи в целия Европейски съюз, но не и във Видин. Методи предложил да плати, за да може брат му да бъде под лекарско наблюдение, но от болницата отказали. При такова падане, при такава травма, той трябва да остане под наблюдение поне 24 часа. Семейството моли в спешна помощ поне да закарат Сергей в къщи с линейка, но там им заявили, че няма свободни коли. Как изпращат пациентите си? Ето го, вижте ги нашите доктори и нашето здравеопазване. От болницата във Видин съобщиха за България On Air, че са направени всички необходими изследвания и те са показали, че Сергей няма нужда от хоспитализация. Започнаха обиди, клетви, опитахме се да им обясним, че това не са наши линейки. Болният е приет от нас, обработен. Семейството на Сергей обаче е категорично, че ще си търси правата по съдебен ред и ще заведе дело за дискриминация в Страсбург. За новините On Air, Калин Иванов.